Президентът за втори път свиква консултативния съвет. Миналата седмица го разпусна заради липса на кворум. Сега кворум имаше, но съгласие кой да назначава бъдещия антикорупционен орган – не. Социалистите настояват това да бъде президентът, а мнозинството – парламентът. Консенсус все пак имаше по основния въпрос. Резултатите от борбата са ниски поради несъвършенства в законодателството. Затова членовете на консултативния съвет са се обединили около няколко предложения към изпълнителната и законодателната власт. Да приемат промени в наказателния кодекс относно корупционните престъпления, за да бъдат обхванати адекватно проявните форми на корупция не само в публичния, но и в частния сектор. Второ, Народното събрание да разгледа и приема закон за противодействие на корупцията. И трето, новият закон да регламентира всеобхватни мерки, включващи превенцията, отнемането на незаконно придобито имущество и своевременното разкриване и разследване на престъпления, свързани с корупционни прояви на лица, заемащи или заемали висши публични длъжности. Основните разногласия бяха по две точки – за ролята и функциите на бъдещия орган. Има спорни моменти относно кой да назначава органа. И другото, което е, че в момента разследването, което се предлага от страна на БСП в техния законопроект, няма как да нарушим Конституцията и затова имаме разминаване. Взе се принципно решение да се подложи на гласуване. Всички участници в Консултативния съвет гласуваха за отпадането на тези две точки. Единствено госпожа Корнелия Нинова и президента гласуваха за оставането на тези две точки. Пленарната зала на Народното събрание ще има последната дума за бъдещи антикорупционен орган, неговите точни функции, състав и начин на избор на председателя му.